Но ще съм обарал. Абе, един момент е i7 3960X да видим какво става. 6 по 3.8. Колко са, бе? Колко беше специфичното на сцена? Честа е 8. Денис, че ставаше 8 ли беше якото? А сини? А, За колко зре? 600. Сериозно. Ехе. Какво 600? Какво имаш преди път 600 на сцена? Пари? 600 лева си дал за сигурен процесор ли, бе? Да. Ето сред повече от компютъра. Повече от Сега ще дам и толкова за видеокарта. Влиза и това е. Аз мога ли да го върна в магазина? Не хотел да донадя пари да ми дадат по-ново. Да, да.